Здравейте, дами и господа, аз съм Емилия Иванова и днес ще ви покажа как да си направите котешка играчка. Трябва ви ето нещо е такова. Приличащо на фунийка. И сега, извинете, пада ми фона, с силиконовия пистолет, ето тук вътре, сложете силикон и аз реших да сложа едно топченце. Ето, вътре има топченце. Сега моя номер. Може да го познавате, това е Ivy Game. Аз също съм известна и под името MG96. Аз съм снимала с брат 141. Ако искате, го проверете. Нали, залепите. Сигурно ще има малко лепило отстрани. Но това е добре да го почистите с малко мокра тръпчка и туалет. Ще се получи ето това. И после ви трябва малка пружинка. Ето такава. Слагате малко силикон. Сега разбрахте ли защо ви беше? Естествено, че топчето то ви е основата. И само изчакайте добре да изсъхне. И може да ето и така да може уплътни добре шитата. Аз понеже мисля, че топчето не се е хванало много добре отвътре, но сложа малко силикон. Само дето силикона ми, пълнителя ми свърши. Много хора ме питаха в коментарите как да си сложите, след като ви свърши, нали, силикона. Вижте, трябва да си купите допълнителна силиконова пръчка. Слагате я и си продължавате работата. Не махате старата, не се слагате, само слагате новата. Гледайте да я набутате хубаво, а не като мене да не съм я сложила. Ето така. Ето сега ще изчакаме силикона ни да изтине. Защото иначе ще се изгорим. Аз вече съм го правила и ви предупреждавам, много боли. Като направите това, то е вътре малко като звънче. И трябва две, ето, такива мидички. Направите пеперутка. Слагаме ги на земята. Нека ги прибутваме една към друга, държим ги и залепяме с силикон. И ги оставяме да пуснат в формата, в която искаме да бъдат. И така после сложите лист, отвътре да я закрепите добре.
препоръчително оставяйте ги да изсъхнат добре преди да ги пипате, защото може да се изгорите, както моя мюс направи тук. След като папирата слагате малко силикон и залепяте и нея. Залепите и нея за всичкото това. Хубаво я залепете, защото иначе няма да стане. Ще се върнем след една секунда, просто искам да се уверим, че папирката ще се залепи добре. И би трябвало да ви се получи нещо ето такова. Нещо ето такова. Надявам се урока да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се, харесайте видеото. И искам да ви предупредя, че скоро може да има награди. Ще ви кажа как да участвате. Напишете долу в коментарите дали ви харесват видеята. Ако ви харесват, двама от вас могат да получат специални награди.